Компанията, добро утро! Ден 6 от нашето пътешествие. Ето, добро утро с тази гледка към Рила. Днес отново ще влезем в сърцето на Рила. Признавам си, че малко се забавям с тръгването. Казах, че няма да искам много да ми се тръгва тук, но сега дори малко по-скоро съм принуден да изчакам, защото сутринта нямаше много слънце и моето пране все още изчаква, трябва още малко. Сега, слава Богу, изгря слънцето и скоро смятам, че вече ще мога да потегля, за да прецепваме през тези хълмчета и върхове, да ги превземаме. Днес е Витоша 100, още веднъж успех на всички приятели. Разбрах да държа за още, така че имам поне 5 души, които ще участват. Живи и здрави, стискам пак. Ето ни вече в движение. Село Радуил. То е известно със своя танк и със своя самолет изтребител номер 518. Ето, това е местната кръчма, от която вчера си взех 2 домата. Много благодаря. Благодаря още веднъж. И почти сух, вече тръгваме. Здрасти, Марица! Тук си още мъничка. Ако знаеш каква голяма ще станеш, започваме. Аз направих своя Еверест, между другото. Но въпреки това продължаваме нагоре. И така, навлизаме в Рила. Та направих аз своя Еверест, което значи 8848 метра денивелация, че и да бая отгоре. Днес май ще направи десятката вече. Но ако трябва да сме честни, релефа на България доста помага за тази работа. Почерпка с Мусала, където има още сняг. Кратка спирка да се насладим на Рила. И да кажа, че днешната ми цел още няма да я казвам каква е. Само 2 жокера. Напомням, че е много зигзагообразно това турне в този югозапад. И другия жокер е, че в ден 2 казах, че остана малко несвършен бизнес, несвършена работа в една част. Скоро ще видим къде ще се озовем. Добър ден от Боровец, едно от емблематичните места за мен. Благодаря, Скоти, че ме докара. Едно от емблематичните места на Боровец. Аз, между другото, много харесвам, защото тук винаги е много спокойно. И човек може да си поснима, да си разкаже някакви неща. За Боровец сме говорили не един и 2 пъти. И сме разказвали за Чамкория, за Царска Бистрица, за това как едно време е било много по-газарско да ходиш на планина, на курорт, а не на море. И спрях, че минаха някакви мотори, много шум, много нещо. Но всъщност това, което искам да споделя с вас, е истинската история за Рила. Тук в това малко по-тихо местенце. Чували сте си какви ли не истории? Аз съм ги чувал тези истории за Чамкория, че най-отдавата така. Истината за курорта Рила е, че всъщност той е една много млада планина. Тя е открита преди 8 години и 3 месеца. И то съвсем случайно от 2 туристи, за които сега ще разкажа. Но с 2 думи, тъй като планината е била затулена, образно казано, на изток Родопите, на юг Пирин, на север Стара планина, на северозапад, разбира се, Нейно Величество Витоша. И тази планина всъщност доскоро въобще не е била известна и не е била открита. Съвсем случайно 2 туристи заблудени, които са били на Витоша, която сама по себе си има огромно икономическо и демографско значение за развитието на България. 2 туристи се заблудили от Витоша, разхождали се, загубили се и открили Рила. Защо е кръстили Рила? Защото тези 2 туристи, единият е бил потомък на рода Дулу. Знаете там, Хана Спарух, Тервел, Муртак, Тио, ние всичките древни ханове и владетели. Той обаче бил с интересното име Рикардиньо. Рикардиньо бил единият турист, а другият турист бил от смесен брак на бразилец и китайка. Бразилеца Лауренто до Вашко да Гама до Насименто Пасос де Ферейра и от Лауренто взели Лато, а тя била Хонгил Зур Зар. И така станал Лазар. Рикардиньо и Лазар били 2 туристи, които открили Рила съвсем случайно и си решили, за да не усложняват тия сложни имена,
Рикардиньо-Лазар, да вземат първите две срички и от Рикардиньо взели Рито, от Лазар взели Лато и станало Ри-Ла. Между другото, това е патентовано, може да го проверите в патентното ведомство, така че всеки, който използва Рила в своите литературни произведения, филмови продукции, трябва да плаща авторско право на Рикардиньо и на Лазар. Така че имайте едно на ум, ако някой ви осъди по някое време, че не сте се усетили да си платите авторското право. И пропуснах да добавя нещо много важно, отивайки лека по лека вече към Скоти, за да тръгваме. Всъщност, тъй като казахме, планината е много млада, на 8 години и 3 месеца все още. В момента има научна мисия, научна експедиция, която е предвождана от световно известния египетски учен Му Сала. И той предполага, че тук е много възможно да има най-високия връх на Балканския полуостров. И така както имаме спа столицата на Балканите, да имаме и най-високия връх на Балканите. Изчисленията, защото знаете, сега има модели, които могат да правят някакви симулации. Se предполага, че може би ще е около 2925 метра този връх. И ако го открият, най-вероятно ще го кръстят на учения, който предвожда тази експедиция. Така че може скоро да имаме някакъв връх, който да има нещо общо с Му Сала, този световно известен египетски учен. Ей, сега ще стигна, ей, сега ще стигна. И така, дами и господа, всеки момент ще видим Нейно Величество Витоша. Обожен. Ало? Ало, какво става? Ей, Хаймана, къде ходиш ти? Скитосваш се по цяла седмица, не съм ти видял очите. Ма чакай, какво става? Какво става? Ти качваш някакви видеа, само там 3 души ги гледат и те ми се обаждат и ми казват къде си. И ми казаха къде си ходил, при коя си ходил и така. Ма чакай, при коя да съм ходил? Значи бил си при при Люлин планина, после си бил с Земенската планина, с Пирин си бил, през Белазица си минал. После пак през Пирин, Родопи, Рила, мен не ме поглеждаш. Това ли било? Чакай, аз имам обяснение, спокойно. Я да те чуя обяснение. Не, имам спокойно, скъпа и всичко. Не ме скъпосвай! Но аз тебе си те паза за десерт, разбираш ли? Какъв десерт? Ето аз дори и днес само минавам покрай тебе. Сега ще отида в Осоговската планина. Но теб си те паза за десерт, за последно, разбираш ли? Утре като се прибирам и съм при теб. А трябва ли да ме притеснява, че някой от тия са с мъжки имена? Какъв е то? Люлин? Пирин? Не, скъпа, моля те, не дей. Това няма. Ти няма кой, разбираш ли, няма кой да те бутне тебе от трона на кралицата. Ти си ми там си на един разстояние много близичко. Добре. Айде, чао. Чао. Айде, живи и здрави, утре ще се видим. Чих. Дами и господа, съжалявам, че трябваше да станете свидетели на този семейен скандал, но надявам се, че нещата се оправят. Ще видим утре каква е ситуацията. И влизаме в Осоговската планина. Там е река Елешница. Както винаги сме казвали, живота има баланс. Ония ден бяхме по течението, сега сме срещу течението. Започваме малко нагоре. Проверих специално, тъй като в този район много страдам с ударенията, това е очевидно. Чувал съм Осоговска, чувал съм Осоговска. Сега специално проверих, би трябвало да е Осоговска. Макар че говорих с местен, каза, как щеш бе, бате? Аре, върти бе, бате! Добре дошли в Осоговската планина. И става се още по-диво. Я компанията проверете за мечки и самодиви в Осоговската планина, ако обичате, и ми пратете нещо. Viber, че SMS, каквото да е. Благодаря.
Аз съм Смир такова, нали? Просто си минавам. Надявам се и вие там. Всеки за където си, нали така? Няма проблем. Now keep left. Ще кипля лев, нека първо мина тия рога. Ай са, смоличано, какво е? Искаше Осоговска планина, ети Осоговска планина. Върти сега. На около 900 метра сме в Осоговската планина. Супер дивия запад се върнахме. Гранична зона. Крави, товати, оновати, няма никой, няма жива душа. Тук съм сигурен, че нито Рикардиньо, нито Лазар са го открили това място. Още го няма по картите, убеден съм. Ще го патентовам, ще знаете. Ще го запиша Осоговската планина на мой име. Баси пущуща. Айде видим дали ще фана този празник на черешата. Ей, толкова е диво и пусто. Опа! Рашка гращица или гръщица. Значи, вие се бавате с мен, аз съм сигурен, че някой ми е видял маршрута и е минал и е сменил всички табели. Не мога всички села да се казват тук в района с някакви такива луди имена. И си правите скрита камера и гаргара с мене, нали? Иначе тук леко заравни вече, ще кажа, че срещнах всичко на всичко два комплекта хора. Първо един дядо, който с усмивка ме погледна и каза най-мъдрите слова, които някога съм чувал. Каза ми, защото аз се катерих нагоре. И той каза с усмивка, като се спускаш е лесно, ама нагоре е трудно. Викам, браво, деди, добре, че ми го каза, никога нямаше да се сета. И другият чифт хора бяха гранична полиция. Просто ме питаха какъв съм, що съм. Не са и дори не са ми искали документи нещо. Казаха, ти си луд, пожелаха ми хубав ден и така. Айде, там какво има? Сега па вие какво сте? Кози ли сте? Видим някой шарос, ако наживо да ме изяде тук. Ха-ха! Не, споко, аз съм с мир съм. Ето, виждате, въобще нищо не искам от вас. Пасете си на воля. Днеска се срещнахме с всеки видове такива. Оня розови успя. Освето успяваме, това е празника на черешата. Сега трябва да отида да се изкъпа. И като се изкъпа, какво става? Отиваме на купон. Хубава вечер на всички.